Добро утро пак. Да знаете, че гледате Животът и други неща. Генерал Атанас Атанасов. Чудах се дали да не прехвърлиме от предишния разговор там Коси Вълков, който коментираше политическите трансфери и за това, че трябва да има комисия, която да регулира кой от коя партия в коя може да отиде, да има трансферен прозорец всяка година, да е ясно между коя и коя дата може да се ходи като във футбола. А и понеже се сеща, че имаше такива неща покрай нас, сега да точно вземем така, да питаме. Точно нали? Така, точно така. Да може да питате всичко, това е работата. А иначе казахте добро утро, аз си мисля, че Борисов, ако гледа предаване, ще каже, бе тие, много късно са станали. Нали? Той по това време каза добър ден. Той работи от рано, това е вярно. Скоро му четох интервю, каза, няма починен ден човек. Да. Какво за политическите трансфери да си кажем? Да си казваме ли? Дайте да минем на трансферите в службите, защото и те са не по-малко интересни. Не бе, аз да кажа едно изречение. Сега малко да не прозвучи злобно, но общо взето тези хора, които младежи, които напуснаха партия, това изобщо не се отразява на партийния живот на ДСБ, нито на бъдещата коалиция, която е в ход да се сключи отново синята за изборите. Груб кариеризъм, за съжаление, млади хора, така отгледани под похлопак, им се иска много бързо да станат началници в държавата. И да спрем до тук. Да, да спрем. Добре. Три големи новини имаше, свързани с различни личности от специалните служби. Кирчо Киров първо напусна НРС, после напусна и поста на съветник на Бойко Борисов. Иван Драшков напусна ДАНС, Румен Миланов напусна БОРКОР. Има ли общо, каква картина се чертае около това? Причината за тримата е най-съща. Наближават избори. Бойко Борисов иска всички тези места, където имам и най-малкото съмнение, че може да изтече информация от службите, да бъдат запълнени. Това е причината и за тримата. Категорично съм, проверил съм нещата, както се казва. И бяха измислени разни поводи за този и за онзи, но това е причината и за тримата. Че какво, като са близо до него, те могат да злоупотребяват с някакви информации, които получават и така нататък. Не, той има човека страх и съмнение, че от тук би могло нещо. И знае, така от наблюдението на скорошния български политически живот, че най-често стават политически скандали чрез стичане на информация от службите. Нали? Да не припомням назад различни такива случаи, които са довели до смъкване на министри, до разтресване на държавата и така нататък. Затова го прави. Сега, от друга страна, и вие не бихте си държали Кирчо Киров за съветник? Не, това е друга. Това е друга тема. Тук става въпрос вече за принципно отношение. Аз не бих искал да грубо да атакувам Борисов, но искам да кажа, че той има непоследователно отношение към бившата държавна сигурност и изобщо към службите. Защото от една страна извадиха от дипломатическия корпус абсолютно правилно, подчертавам всички, които са били свързани с държавна сигурност, в същия момент областни управители, кметове на възлови градове, на моя роден град Русе, кмета е бившата държавна сигурност, даде едно интервю миналата година в местния вестник, каза, аз се гордея, че бях офицер от държавна сигурност. Така е, едното така е, но другото иначе. Но да оставим това. Това, което през така наречения български преход се касаеше сектор за сигурност, най-точното му определение беше имитация. Една от най-важните имитации на бившата комунистическа партия. Наскоро четох една стенограма на заседание на колегиума на Министерството на вътрешните работи на 17 ноември, забележете, 89-та година, на което присъства Петър Младенов. Той става пред целия генералитет на МВР, тогава казва, другари, давайте да сменяме имената, иначе вие си знаете работата. За това става въпрос. Имитацията, която целеше две неща на първо място. Две цели имаше тази имитация и тя съпътства нашия преход. За съжаление, имаше моменти, в които не успяваха, но в по-голяма част от това време репресивният апарат на комунистическия режим получил крилото на бившата комунистическа партия, успя да се окупае. Между другото, единствената държава от бившия източен блок, сега членки на Европейския съюз, в която бившата комунистическа партия сложи под своето крило репресивния си апарат. Да, ма сега като ви слушат, че ви кажа, да, 2012 година репресивния апарат. Не, това е важно, защото без история ни може да обясняваме днес процесите. То е важно, ама е вече много
късно, наистина. По-добре късно, отколкото е никога. Изтича ли информация от службите, ако изтича, на къде изтича? Към така наречените мутри, подземен свят, към опоненти политически? Изтича навсякъде. Информация и този период на това правителство е белязан с най-много изтичане на информация, защото тази информация на първо място се подава в медиите, печатните основно, с цел да се манипулира общественото мнение, да се създават определени обществени на така настроения. Кой злоупотребява с тази информация? Властта. Властта. Властта канализира информация, да, от специалните служби и ги подава към медии. Абсолютно, така. Целенасочено и контролирано се подава тази информация. Например, за да се създава картина, че много успешно се борят с престъпността. Разказват се, всеки ден, като четете вестниците, се разказват разпити на свидетели, кой с кого, къде се срещна, откъде е тази информация. Тя е от службите, няма откъде другаде да бъде. И професионалният поглед върху тази информация, на всеки човек, който е чел такава информация, веднага му става ясно даже как е структурирана в съответния документ тази информация, която изтича. Тъй като... Това ви е ясно на тесен кръг съветски учени. Но да, допускам, че за съжаление, това, което казвате, е вярно, да. За съжаление, имаше големи очаквания специално за това правителство, за така, предлагане на справедливост, за търсене на отговорност, за тежки, основно икономически престъпления. И тази борба обаче се изроди общо взето в да се води на страниците на вестниците. Иначе някакви значителни резултати не се постигнаха в това мисъл. Искам да ви питам за двама души по кръстичането на информация, които са постоянно в медиите с информация. Един е свидетел по делото Октопод Пламен Остинов, се казва, а другия е бившия гард от НСО, който и те двамата се отнесе. Николай Марков. Това са някакви двама странно излезли от НСО хора. Единия говори от едната страна, другия говори от друга, но там непрекъснато тече някаква... Доколкото достоверни, да, защото хората и гледат, те са в медиите. Остинов, да, не го познавам. Чел съм по вестниците определени неща, не бих искал така... Не, то не става дума да правите лични, нали, характеристики, но отношение, някакви на хората. Хубаво е да се казват нещата, особено когато човек е бил участник в тях. Аз бях депутат в миналото народно събрание и член на вътрешната комисия, в която изслушвахме Николай Марков. Той тогава напусна, беше изгонен. Това е човека с лицевите опори, да, който беше отказал да прави някакви лицеви опори. Точно така, за това го съдиха, между другото. На две инстанции го осъдиха, на последната го оправдаха. Аз го изслушвах и, нали, бяхме в комисията, го изслушвахме за това, което той разказва, за практиките, които се прилагат в НСО. За съжаление, нищо тогава не се провери. Той донесе в комисията образец на една бланка. Така. Представя на цялата комисия, всички членове я видяхме. Каза, това е бланка, която след всяко дежурство на ми се дава, която бланка пише: наблюдавания обект, маршрути, да, срещи, навици. Това е събиране на лична информация за охраняваните лица. Никой до ден днешен не знае тази информация къде е отивала. Аз имам подозрението, че тя е отивала в президентството, защото тази служба беше 10 години, слугинска служба на Първанов. Оттам нататък, как се е била използвала тази информация, особено за така, когато фактите, които са били събрани, не са много приятни за охранявания обект. Или че се е срещнал с някой, с който не трябва да се среща, да речем. Просто е обяснението. Компрометираща информация, която служи за създаване на зависимост и за манипулиране на... Добре, сега в рамките на този национален съвет, консултативен съвет, да, за национална сигурност, който се проведе миналата седмица при президента, какъв извод си правите ви? Какво ще се случи с НСО? Какво ще се случи с разузнавателната служба? Какво ще стане с ДАНС? Изобщо как ще се преподредят, ако изобщо ще се преподреждат специалните служби? Това, което мен не ме удовлетвори като резултат от този консултативен съвет, беше това, че управляващите, ГЕРБ властта и от друга страна и правителството, те са от една партия, се явиха на този консултативен съвет с някакъв доклад, изнесен от вътрешния министър. В края на своя мандат управляващите трябваше да се явят на този консултативен съвет с законопроекти. Така. За да разбереме какво предлагат да правят. Защото друго са някакви намерения. Намерения не облечени в форма. Аз в тази връзка искам да ви кажа, че през този мандат Синята коалиция внесе няколко законопроекта в днешния парламент, касаещи дейността на службите. Например, и най-важният беше от тези законопроекти, законопроект за ДАР, така го бяхме нарекли тия, които работихме по него, Държавна агенция за разузнаване.
в който цялостно и много професионално беше очертана и под, като нормативен акт устройството на нашата разузнавателна общност. Как трябва да бъде структурирана тя, кой трябва да я поставя задачите, по какъв начин да се контролира, как да се отчита. И този законопроект, със съжаление, беше отхвърлен. Предполагам, че вие да сте на власт и вие ще отхвърляте на опозицията законопроекта, въпреки че нали, не го подлагам на съмнение. Областта на национална сигурност трябва да бъде пазена много от цветове. За съжаление, това партизиране на тази област години наред спъва нейната работа. Защото 20 и толкова години разузнавателната ни общност, разузнавателните ни служби нямат закон. Това на първо място означава, не се знае кой им поставя задачите. На второ място не се знае кой ги контролира. На трето място не се знае как харчат парите и изобщо как работят. Защо се отчитат и защо какво става? Закона за конфискацията. Закона за конфискацията, за съжаление, е дефектен в много насоки. Аз очаквам една част от текстовете на този закон да паднат в Конституционния съд. Той от една страна иначе... дефектен, от друга страна ние наблюдаваме, че БСП в парламента се противопоставя на закона, не десните партии. Не, той е ясно защо БСП се противопоставя. Защото има опасност през този закон да бъдат засегнати капиталите на олигархията, която стои зад БСП или пред БСП, както искате. Но има опасност и бизнеса да пострада, което като дясна партия се очаква това да защитава. За съжаление, по-големия проблем с българския бизнес се случи без закон. Защото толерирането на монополите от днескашното правителство съсипа средния дребен бизнес. Това е по-големия проблем. Ние години наред говориме за това, че монополите се окупават чрез законодателната власт, мачкат средния и дребния бизнес. Оттам излиза голямата безработица. Това са... И вие си казвате, айде сега един закон, още какво толкова? Вижте, има нужда в България, в българското и българското общество очаква действия за, наистина за отнемане на незаконно придобито имущество чрез престъпление. Само, че аз имам тук друга професионална гледна точка. Защитава съм я още, когато приеха първия закон Петканов. Да. Нямаше нужда от специални структури, от специален закон. Член 53 от наказателния кодекс. Вечерите 30-те души, които ги уклещиха ония ден в Свиленград, по кой закон да им вземат имуществото? Могат поне по 5 закона да им вземат. Член 53 от наказателния кодекс, конфискацията е уредена. Органа се казва прокуратура. В хода на разследването всяко едно дело трябва да се бере доказателства за това имущество и предявявайки обвинителни акт да искат отнемането му. Това е най-простият път, що трябваше да създадем някакви бюрокрации тук. Как гледате между другото на тази акция с 30-те митничара? Не, аз знам каква е причината. Там тези митничари, които отдавна са направили схемата за събиране на пари за себе си, са ударили един контрабанден канал за цигари на властта. И това е, щом пипате контрабандния канал на властта, ви очистваме от работа, понеже вие там си... О, вие съвсем друга теория извадите. Не теория, ние мислихме, че ще кажете... Че има конфликт между Ваньо Танов, да кажем. Не обсъждам този конфликт. Той си датира от преди това правителство да се състави и ще се остане след като правителство си отиде. Този конфликт не е ясен. А не го свързвате дори нито с предстоящия доклад на Европейската комисия мониторингово по правосъдие? Не, има си конкретна причина. Вижте, долу на капитан Андреево и на Ново село периодично конкуриращи се престъпни групировки, използвайки един и друг канал, се удрят шамари. А защо Ваньо Танов не е знал за операцията? Цветанов няма никакво доверие на Ваньо Танов и обратно. Това е публично известна тайна в България, така че отделно това сега Цветанов трябва да се закачи медал, нали, от тази работа. Сега година къде ще вкарват Танов в разпределението на лаврите. На тази практика долу, който да сложат, постоянно се организира, нали, общо взето на капитан Андреев. Добре, скандални неща казвате. Смисъл, вие сте все пак действащ политик и казвате, че властта има контрабандни канали, нали, че всъщност... Около 40% от продажбата на цигарите в България е контрабанда. Свързването с властта, нали, за контрабанда... Да. Вижте, може ли да се осъществява контрабанда без власт? Може ли да се осъществява корупция без власт? Няма как да стане. Да. Корупцията е иманентна черта на властта и обратно. Да. Същата работа е с контрабандата. Не, въпросът е да, нали, да сте наясно какво казвате и да стоите за много думите добре. Си. Разбира се, винаги съм се стоял за думите, защото аз говоря с факти. Сега не искам да, както се казва, да назова имената на кой били камионите, които тази банда ударила преди това. Може и да се объркали, да ви кажа, не знам. Добре, така ще свършим.
Беше ми приятно и ви желая успех на тази. И на нас ни беше приятно. Ние продължаваме с... Продължаваме с изборите във Франция, които превидно не ни интересуват в България, обаче както... Всъщност не, репортажа не е толкова за изборите във Франция, не се плашете, а е за това как се организират дебати и колко е важно всъщност да има дебати. Да има дебати, да са публични, да ги гледат, колко беше 18 милиона аудитория са събрали дебатите милиона са ги гледали, в Франция в сряда, гледайте.